Днес аз и Бургера играхме Squid Game в Minecraft. Като там можехме да играем всякакви игри, като например Red Light, Green Light, Glass Bridge и много други. Така че, ако искате да разберете какво точно правихме, кои гейм модове направихме и дали спечелихме игра, не забравяйте да изгледате клипа до край. И също искам да ви кажа нещо. Ако този клип успее да събере 7000 лайка, аз ще направя къстъм евент на Squid Game, където дори вие ще може да участвате и един от вас ще спечели награда, като мисля да е нещо от сорта на 100 лева за победителя. Така че, ако искате да участвате, нека се опитаме да стигнем 7000 лайка. Сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. Бургере, днеска аз и ти ще бъдем затворени в Squid Game. Чай малко. Значи, всеки момент би трябвало да ни покажа каква е първата игра и знаете ли какво? Хора, ако този клип стигне 10 000 лайка, ще направим Squid Game event, където и вие ще може да участвате. И нека видим каква ще бъде първата игра. О, Glass Bridge, Honeycomb, Red Light. О, лоше е! Аре бе! О, Riot! Какво означава това? Бургере! Бягай! Бягай! Виждам хора с мечове! Всичко е тъмно! Аз видях тебе! О, убих един! Убих един! О, че... Дай ми още някого! Дай ми още някого! Ела, скачаме им! Бап! Убий го! Не! Удари го! А, гони ли ме? Не! Бургере, направих нещо лошо! Просто бягай! Бягай за живота си! Аз успех да убия един обаче! Аз съм много лош човек! Всичко е толкова тъмно! Знаеш какво? Аз се крия тук в един ъгъл. Там виждам някой... Не! Идва човек! 7 секунди! Бургере, стой далеч от всеки един друг! О, 3, 2, 1! Майнахме! Yes! Survived! Окей, добре сме. Бургере, ще се живее. Днес ще се живее. Ти ще гуваш ли се? Като първа игра ни накараха да се избиеме. Аз мога да ям. Добре. Ти осъзнаваш ли реално, че ако те не ти дадат храна, ти ще си на по-малко... Да! Yes! Продължаваме играта. Смисъл, не се отказваме. Искам парите. Виж колко много пари има тук. What the fuck? Искам това всичкото злато. Я, каква е следващата игра? О, някой беше дропнал храна на пола, си имам храна. Ей! А, бе, бъдно! Просто се пази! Защо сте такива скъпани? Чакай, това си ти до мене. Добре, чакай. Те вече се бият! Почти умрях! Един умря! Бутат ме! О, то ще умре! Да! Ти умери! Убих един! Така, о! Жълто, не спами! Не бе! Ей, как ме фокусва! Почти умрях! Смърт, аре! Ти се опитваш да ме убиеш, май! А? Опа! Без лошо! Имаме... Трябва по някакъв начин да оцелем 30 секунди! Ти умря ли? А? Не бе! Почти умрях един! Аз убих един! Така? Не! О, бъди добър! Аз не знам какво правя! Просто спамя бутон след бутон! 4 секунди! Моля ти се, живот! Живот! Май ще живее! Бурире, споко! Аз съм мъртв! Добре, спекте и чай ме! Обещавам ти, ще оцелея! Каква е следващата игра? О, да, продължава играта! Чегуваш ли се, оставаш тия да вотна да не продължи? А, така, каква ще бъде? Бърре, моли се за мене. Може да спечеля първия ми Squid Game, знаеш какво? Е, това всичкото злато ще бъде мое. Мое и само мое! Така, какво ще бъде? Knife fight. Къде сме? Не знам какво е това, но не звучи, бъде. О, едно в едно е! Приятелю, ще бъдем ли добри? Така, имам план. Аз не бия теб, ти не биеш мен и двамата оцеляваме. То тръгва след мене. Ей, стой там. Аз ще скача тук. Да го убия ли докато не гледа? Убива докато не гледа. Оп, той е там горе. Ааа, да има смърт! Бой! Айде, лами! О, умира! Умира! Yes! Първо смърт. Айде! Добре, Бургере, оцелях още един рунд. Убих го, докато не гледаше! Съжалявам, приятелю. Знам, че трябваше да бъдем добри.
Но просто налага се. Тук е на живот и смърт. О, hello. Така, ние все още сме добри приятели. Няма да се стреляме. Ти отива и в ония гъл, аз стоя в този гъл. Продължава. Продължава. Посмей да деш не. Парите са мой. Така, приле. Ти гледаш ли ме? Да. Е, аз съм тук горе с интерескоп. Точно на тебе. Да, виждам те. Добре. Следващата игра е... Goldfish. О, не! Това знаеш ли, че е едно в едно? Това се знаеш ли, че е едно в едно? А, hello! Ти там как си? А, и аз имам лък. А! А, ето лъка нищо не прави. Аре! Ела! Ела! Не! Yes! Yes! Аз губих първи! Айде! Айде! Бургере? Убили го! Найс! Знаеш кой е господа? Шалов... Ко? И аз съм умрял? No winners! Пати тъпата игра, брато. Ти се ебаваш сме. Ти се ебаваш сме, бе. Каква е тази тъпотия? Каква е играта? Diamonds. О, не, аз съм Diamonds. Не, бегал. Да, добра идея. Аз... О, виждам някой тук. Аз ще набия някой. Не мога ли да се скрия някой? Имам идея. Що не се тимъпнем срещу някой? Искаш ли? Айде, дай. О, къде си? Къде си? Аз съм в един от тъглите. О, един и два. Един и два. А, ти си тук! За тебе, за тебе, за тебе! Точно от тебе съм. Да, така. Знам. Добре. А, не, о, не, бягай, бягай, бягай. Ето, тук има един сам. Тук има един сам. А, не. Той бяга, той бяга. Не, помощ! Бургере, бургере. Идвам, идвам. Чакай, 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 чакай. Бия го, бия го, бия го, бия го. Не мисли, не, не. Ти умря ли вече? Умря, той има малко пика. Добре, аз губих него. Споко, споко. О, зех 25 диаманта. Добре, бе, какъв е жанса, бе? Как ще умреш? Защо? Аз се взех и на двама ви диамантите, имам 25 диаманта. Аз съм богат. Между другото обаче кефме как са направили залата. И тези пари. Тоя път ще ги взема, тоя път ще бъдат мои. Добре, играта свърши. Кои оцеляхме? Само тримата ли? Оцеляхме само трима човека. Живи сме само трима човека. А не, петима сме. Добре, кой добре. Ще продължаваме напред. Нека видим. Следващата игра е... И играта ще бъде... О! Хъником! Това са бисквитките! Това са скапаните бисквитки! Какво трябва да направя? Бургере, какво трябва да направя? Аз не те виждам, аз съм в лобито. Какво правя? Хело? Аз нямам идея какво трябва да направя! А! Duplicate the pattern! Окей? Окей? Добре, мисля, че си го спомням! Мисля, че си го спомням! Аз бях с квадрата! Аз бях с квадрата, просто правя така. Не! С един скапан ред не успях. Ти се шегуваш! Аз мразя тази игра! Какъв е следващия геймод, Бурире? Значи, сега се надяваме на глас. Там няма кой да ни убие! Няма кой да ни убие! Плиз! Мислиш ли? Давай. Не знам. Сумо. Бурире? Значи... Не, стой в центъра. Да, то... Прави абсолютно нищо не прави. Това е целта да стоиш в центъра, само че като ти скочи. Не. Аз мога да бутна един. Аз мога директно да бутна един. Гледай, чуваш ли го това с капания? О, ато кликър! Убих един! Един е мъртъв. Един е мъртъв. Бум. Опа. Така. Просто ги трепи. Давай. Аре, разкари. Мене ме бутнаха надалече. Бап! Аре! Не бе! Бият ме много. Аре! Те е много, бе! Искате ли да се разкарате надалеч? Аре, разкарай се! Да има смърт! Yes, убих един! Убих двама! Аз тази игра съм убил трима! Не! Не, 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 ама! Ще я бутна тебе! Не, бе, бият ме! Ей, ей! Това ще умре! Той има антик, между другото. Между другото, то не мога! Разкарай се! Далеч! Аре! Убих един! Убих един! О! Осъзнаш, че ние сме двамата срещу него? Лека! Разкарай се! Ей! Ей! Ще имам мазало! Яш си картофа! Леле! Бургере! Да. Изяж го! Всъщност ти си бургер, тебе по-скоро да ти сядат! Аз съм скълбургер вече. Да, ти си скълбургер. Добре. Следващата игра каква ще бъде? О! Додж Боу! О, не! Додж Боу! И кой е другия отбор? Би по него! А, аз съм от него! Би по него! Да бия! Добре, имам идея. Остави ме аз да го убия и оставяме двамата. Така, сеш ли се? Взимам стрелите сега. Добре. Так! Не! Не, не, не! Баб! Yes, уби го! Добре, Бурире, сега правим мир, нали? Ние двамата сме най-добри приятели. Ти не използвай този лък. Така. Окей. Така. Добре.
Така, бурене. Преминаваме на следващото ниво. 4, 3, 2, 1. Добре. Бурене, обратно сме. Сега, нека видим каква ще е следващата игра. Voting, продължаваме. Продължаваме с играта. Тя. Next game, тя ще бъде... Red Light, Green Light. Буриере, внимаваме сега. Да, да, не се биеме. Просто се отърнем да отърнеме двамата. Виж я тая кукла там. Добре, две, едно. Ако стане Red Light, просто спираш на едно място. Нали знаеш правилата? Просто спираш на едно място и това е. Идеме насам. Бум. О, о, така. Газ. Аз стигам доста напред. Не, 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 това гори. Чакай, всеки момент ще стане Red Light. Аз не мърдам, аз не мърдам. О, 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 господ. Окей. Сега. Кога става Green Light? Въпросителна? Как разбирам? А? Просто става. А, Green Light. Добре, напред. Сега внимавай! Знаеш какво? Просто спидран. Спидран! Директор ръшкам! Там съм! Минах. Yes. Добре. Буриере. Все още сме двамата. Няма мъртъв. Да се надяваме, че няма и да има. Значи ние двамата трябва да спечелим. Това е следващата игра. И следващата игра ще бъде... Нека видим. О! Не! Защо? Буриере, ще има ли смърт? Буриере, се надявам, че ще се наложи да ти го причиня. Ела ми! Ей, разкарай се! Да има смърт! Елан съм. Чай, да не стане пак да се дръпне ми! О, как ме дръпна? Ама аз не умрех, ей! Ей, това не е честно, аз умрех! Това не е честно! Да, не е честно, трънки! Не е честно, трънки! Шоу Фоксвеге из The Winner! Ама аз бях на твоето такова, аз не бях паднал. Оправдание, нали те дръпнах, това е достатъчно. Добре, Буриере, почваме следващата игра и тя ще бъде... Така, избира се! Red Light, Green Light. Добре, Буриере, знаеш тактиките, стоиш в някой ъгъл и се надяваш другите да не те пребият. Ние сме 5 човек сме тук, добре? Добре, окей. Пожелам ти късмет, ти си около другите хора, знаеш какво? Аз ще бъда от лошите хора обаче. Така, спидран. Спидран. Бум, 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 бум. Така, напред. Елами. Елами! Бап! Да има смърт! Йес! Давай! Не, не! Red Light! Red Light! Бургере! Не мърдай! Не мърдай! Абе, ма стоп! Беше Red Light! Беше Red Light! Сега сме двама. Чакай малко! Аз останах само! Другия се самоуби! О, не! Ти ще гориш ли съм? Втора спечелена игра подред. Не съм ли господ? Shadow Fox BG wins! Добре, каква е следващата игра? Добре, Буриере! Просто играем Diamonds! Внимавай много! Значи, имам идея. Просто се крий. Трябва да оцелеме 90 секунди. А, чай, аз те виждам. Ти си точно до мене. Качвам се при тебе. Така. То да го набием? Искаш ли? А? Качвам му двамата. Взимам му диамантите. Какво ще кажеш? А? Не, аз ще се тук. Какво се не там? Ела, виж го какъв е красавец. Не, аз си се тук. Гледай го то как бяга от мене. Ба! Дай диаманти! О, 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 о! Ще го убия, ще го убия! Не мога да взема диаманти. А, взе ги, имам 16 диаманта. Еми, Буриере, като не искаш да му влизаме, така ста. Не, не, не. Аз си седа тук. Така. Вече съм добре. Значи, искаш ли ти да ми подариш 1, 2, 3, 4 диаманта? Мерси. Ето, вземи си един. Добре, 5, 4, 3, 2, 1. Преминаваме към следващия рунд. Следващата игра ще бъде... Сумо. Скапано сумо. Виж ги двамата как стръгват. А, добре. Значи няма се бим. Защо то стои там? Буквално мога да го бутна. Какво беше това, бе? Тия бяха тим, май. Ти му оби тиммейта. Имаме лък и скапана златна ябълка. Защо ни дават лък и златна ябълка? Добре, продължаваме напред, естествено. Каква ще бъде следващата игра? И играем... Гласбридж! Буриере, какво подявалите? О, не. Ти минавай първи! Ти минавай първи! Няма да съм аз! Кое, как и защо? Добре, чакай! Внимавай! Това изглежда по-странно. Това изглежда много по-странно.
Бърнире, ти си той, който ще пробва. Ти си той, който ще пробва. Давай пак! Давай! Избирай! Давай! Само не ме бутай, окей. Да, няма, споко. Просто давай! Заби! Не знам! Така, окей, сега! Сега кое е? Окей. Това е! Давай напред. Чакай. Тук има паркур! Защо паркур? Внимавай. О, така. Скок! Добре, прожих напред. Сега тук какво правим? Скок тук! Добре. Буриере, насам сме! О, тук! Бам! Може би го направихме! Чакай малко! Насам! Буриере, минах го! Добре! Yes. Найс! Добре, чакай малко! Дали няма как да спечелим и двамата? Аз същия мък между това, какво прав столбък? Този път получих златен морков! What? Honeycomb! Следващата игра е Honeycomb! О, не! Трябва да запомним това! Добре, чакай! 1, 2, 3, 4, 5, 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Добре! Аз съм с квадрат! Той е 6 на 6! Окей. Ще го запомня! Така, окей. Започва се така. Бум. Ти се ебаваш с мене. Ти се шегуваш с мене! Аз вече се бях елиминиран. Ти? Яс? Ти шегуваш ли се, бе? Аз съм слаб на куча хора, ако е харесал клипа, просто се абонирайте, лайквайте и пак ще ви напомня, знаете ли какво? 7000 лайка, само 7000, няма са 10, 7000 лайка и ще организираме качествен евент на Squid Game, където вие ще може да участвате и един от вас ще спечели пари. Така че да, ще има награди в сервера. Всичко, което се изисква от вас е този клип да стигне 7000 лайка. Ако ги стигнеме, ще има Squid Game Event. А сега, абонирайте се, лайквайте и от мен, чао-чао!